И здравейте, приятели! Добре дошли отново в хаштаг Дарина Славкова. Нещо видео отново! Вече забрах коя част. Майче 6 или 7. Ще проверя. Майче 6. Продължаването с рамена. С тези нудли, които са люти, но вкусни. Но днес ще ядем това, което не сме пробвали. И преди няколко седмици съм направила също с лилави. И ще го кача много скоро, така че с този клип може да изчакате няколко дена или няколко, не знам точно кога. Но бъдете в очакване, ще кача и лилави, които съм ги направила няколко седмици назад. Днешните нудли, то вие вече знаете от описанието, то пише, но все пак трябва да ви приветстваме, така че нещо ще е с зелено, с зелен рамен. Много е странно, само да ви кажа едно нещо, което няма да си го слагам, и това е тези поправки. Много мраза и сушени плодове, и сушени зеленчуци, отвратително, или замразени, отвратително, да, имаме гости, много ги обичам. И да, нека започваме. Малко сестра ми беше ги начупила така с краката си, но пак става. Така че да ги отваряме и да видим. Ето това изглежда, първо само да кажа. Така. И сте забравили нещо много важно, за да провери. За да продължим на това видео, за да видите дали се заслужават и дали е вкусно. Да се абонирате за този канал, да харесате това видео и да натиснете камбанката, за да ви излизат известия всеки мой нов клип. Мато точно 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, една бонус точка от мен. 0. Така че та бонус точка. Можете да напишете и един коментар. Така. Без да паузирате видеото и за да напишете. Свършиха ви секундите тук. Когато сте направили, сте направили. И сега да ги отваряме, да видим какво има отвътре. То се знае за зеленчуци, нещо кафяво. Така отзад и се показва как се следва, така че гостите ми си тръгнаха, докато си правя видеото. И това отидоха да ги видя, но те вече си отидоха. Така. Време да ги отваряме! Сега. Те са натрошени. Ще скараме сосовете, за да почнем право да слагаме спагети, защото те са щупени почти. Ето на два. На две са щупени. Окей. Тук пише нещо. Джиджанг. Ето. Джиджанг. Нещо на японски, на китайски, на корейски. Тия са корейски букви. И изсушените зеленчуци, които отиват в шкафчето. И ако баща ми реши, може да се направи. Тук стана пълна кочина, защото се беха щупани. И всичките духи панаха тук. Те кръщат пак нещо. Откъде да знам? Така изглежда соса. Голям е. Ето. Така можете да видите колко е голям. Като нормалните. Тук имаме отворен двоен сос. Няма да го използваме. Ще използваме целия. Но ще видим дали ще слагаме целия сос.
или половинката, защото наистина съм добре с стомаха и по-рано съм яла пица с люто, ето това люто. Сложих твърде много и сложиш върху пицата люто и ме болеше корема, така че ще видим да не слагам върху болката болка. Върху малката болка да слагам голямата болка и ще стане огромна болка. Така че ще ви. Ще видим ако видя после дали сте се абонирали, дали сте харесали това видео. Ще видя дали да си слагам всички сос или половинката. Но ако сте го направили, ще сложа целия сос. Но ако не сте, няма да сложа. Сега, обикновеното, сипаме си от чешмата гореща вода, за да не чакаме. И напишете в коментарите хаштаг, гледате ли игри на волята или не. И според вас кой ще победи, и според мен ще победи или Момчил, или не, как се казваше. Или Момчил, или Ралев, или Мастагарков. Някой от тримата, защото просто винаги. Защо винаги момчетата не побеждават в игри на волята? Защо? И сега си слагаме спагетите в горещата вода. Тук майка ми се скара му съкраде. И имаме любимото ни Бапао. Имаме вътре. Това е Бапао. Когато са готови спагетите, ще ги оставим за една минутка да се стопли. По принцип се вари, ама мен ме мръзва в момента, но като ти микрофоната пак са. Но тъй като няма да слагаме зеленчуци, ще си слагаме соса. Имаме домашно соса, не тук от магазина, но просто от вкъщи сама. Не от в поправките, така че. А баща ми вчера се купи такова голямо шише. Слюто. И чакаме, ще малко спагетен са ни готови. Аз чаках в момента, часът е 9 точно. Толкова скъсно аз по принцип не ям. Но когато тук е 6, в България е 7. Защото сме в Германия. Един час, бум. По-добър. Като тук е 7, там е 8. Така че в Игри на волята започва в 8 в България, а при нас започва в 7. И аз чаках до вечерта, защото исках така да ям спагети и да си гледам Игри на волята, защото ми писна вече да гледам нещо друго в YouTube, защото буквално едно и също 24 часа в туалетната, 24 часа в тавана, 24 часа, 24 часа, контролирам, монторирам, базици, такива работи. Вече ми писна. И затова в момента гледам Игри на волята. И аз исках да си ям спагети, да си гледам Игри на волята. Но в 7 часа дойде нашите гости, любимите ни гости. Петрус и така Стела и Батко Добри. Идоха вкъщи и си тръгнаха в 9 часа. Игри на волята свърши, но имаме една програма, която може, като нещо не си гледал, да си го връщаш назад. И затова толкова скъсно ще ям, защото аз чаках Игри на волята, пък хората дойдоха пак. Аз не мога да ги оставя и да идвам тук и да си гледам и такова трябва да седя с тях, нали, и такова да бърборим. И затова е толкова късно, но това ще късно вече. И вече спагети са ни готови.
Минаха се не знам колко минути. Просто не искам да го пресваря. Малко съм прегръкнала. Извинете. Просто... Окей, окей, окей. Не, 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 изчакай. Добре, добре, добре. И отиваме да изсипваме водата. Ой, отиваме да изсипваме водата и се връщаме. И ето, върнахме се. Сега сипеме си обикновено 2-3 капки вътре, за да не залепнат. И си пускате малко котлон, защото когато е бързо не става хубаво. Ойо! Така. Просто изсипвате соса, после ставите на котлона. За водата не се изпари, докато сложите соса. Като котка. Ой, ето отвори. Давай, давай, бей, давай. Окей, хора, ще си прецялото, не знам дали има люто или не. Баща ми, ако сте гледали други клипчета. Здравейте хора, това са най-вкусните спагети и се абонирайте за канала. О, как ги мали? Намерише кой знае колко хубаво, намерише и много зле. Между двете не приличат на нищо. Приличат сякаш, да не казвам голяма дума, сякаш някой се си свършил работа върху това. Няма да казвам каква работа. Слагаме си да една минута вътре на микроволената. Знаете? Че малко трески. Така. Зупа. Зупа. Намериш ли много приятно, да ви кажа честно. Чесната. Имаме още соса и толкова. Аз не можа да ви сипя много малка дупка напред. Може... Ати е в глъка. Мач, имам предчувствие, че само тук. Това където си го правеше, защото не знам дали ще ми харесват спагетите. Само си че сам. Гляс много вкусно, но меришат ужасно. И това е готово. Така. И напишете ми в коментарите дали... О, извиняйте. Напишете ми в коментарите дали искате да направя едно видео, как ви показвам рецепта за хот дог. Не знам как да го кажа. Това на пръчките, където като хот дог, но е на пръчка. Просто. Ставам за малко. Намерихме си. Това много го обичам. Ама не повече от коса. Много ли топи? Много се кеф. И сега си сипаме си вода.
отиваме, ще се включи оттатък. И сега, приятели, седнахме тук на маста. Ето, така изглеждат. Сега ще ги пробваме. Сега ще ги пробваме. Ето, ще ви оставя. Сестра ми е подяла. Мерисят като нормалните спагети, буквално. Какво? Какво? Сега ги пробваме. Ето така изглеждат. Сега, на едно, две, три. Хора, много са вкусни! Мама, са и люти, ама са много вкусни. Здравейте, хора! Какъв е този хляб? Хляб? Вижте, аз ям, обаче моите... Сега и баща ми ще го пробваш, ще... аз дам 10-10. Не, 9-10, защото ме наричат малко приятно. Моля да покажеш и моите. Айде, ама хора, и аз имам спагети, моите са двойно люто. Ама не си виличат. Хора, ще ги пробваме черни-бели, пак стават. Не са толкова стои. Наистина са много вкус. Айде, пробвайте. Не. Дебо. Въпреки хора, че тя не ми предложи от хляба, аз малко ще го пробвам. Колко път ти давам и ти... И може да видите как и само да показвам на хората. Вижте това, което всъщност си... Айде, пробвайте. Може да видите. Ето. Допълнителния лют сос. Ето. Вижте. Ла-ла, стига! Вижте. Перфектно. Сега сестра ми ще го пробва. Вижте, хора, и аз ям, обаче моята са двойно люто. Ама тя не си сипа цялото. А, цялото. Не цялото, бе. Малко са наша... Гледат ужасно. Давай. Ей, колкото се прави, толкова... Ще се направи. Ако не ме дадеш. Аз ще взема нова. Вижте хора в изономията. На човек не прилича. Ето ти ги яш. Благодаря. Перфектни са хора. Дайте ми ти ще умляко. Отивай си вземи да не се остана. Хора, пак ще ядем. Много са вкусно. Ще сложи на хляб. Искаш да проши с хляб? Не спробах. Не. Не. Благодаря. Ой, това те има месо. Оу! Хана хлюб. Хора, ще купиме нови дънки. Спратете пари. Хора, аз се научих така да яде да взима хляба и вътре да слага спагети. Това на сестра ми е толкова с две капки сложи само. Аз половината дото сложих. Много вкусно. Значи тия са ми третите любимите ми. Да, първо са розовите. Най-любимите ми, после жълтите, после зелените. А червените? А черните? Черните на четвърто марта. Червените не ги обичам много. Първите са ми розови, вторите са ми черни, третите са ми червени и такивите. Жълтите са ми черни. И сега ще ви затварям, хора, за да си пусна игри на водата и да ям, да гледам. И ако ви е харесало това видео, абонирайте се за този канал, харесайте това видео и натиснете камбанката, за да ви гледате известен всеки мой нов клип. И напишете долу в коментарите
с какви други нутри се правя и дали ви харесва. И дали ви харесва това продължение с рамена? Ако да, покажете го чрез пальца. Чао, чао! До следващия път!